И здравейте, хора, това съм аз Ангел и както ви казах, че ще направя клип за Васко и IDBG, който мисля, че сега доста ще ви е интересен. И да, ами, нека да започваме. Така, както знаем в този клип, който го е гледал, ако е на 16 или ако е нарушил правилата като мен, знае, че тук просто гледайте и ще те кажа, когато дойде времето. Писва думата със С. Не я казвам заради алгоритъма. Ето, това е. Значи, хора, тук те не казват думата със С, защото YouTube ще банне видеото. Но, вижте какво става при Васко. Така, вижте пък тук той какво казва за пълна драма. Да. И Крици отговаря, че напред до общите бани са и туалетните. След това госпожицата Линзи пита какво означават общи бани и Гуен просто й отговаря, че трябва да се къпат заедно. Сещате се, момичета и момчета, всички ще се къпат в един кенеф. Естествено, Линзи се разревава, защото осъзнава какво може да се случи. Така че, да. Това е инсайд джога, барай, секс под душа е хубав секс. Така, сами чухте, че той казва тази дума и видеото не е баннато. Да. Ами, нека да се насочваме към следващото. Така, тази шега, между другото, ми е любимата от SpongeBob. Тя просто най-много ме кефи и даже като Васко я показа и вижте сами. I was just looking for the sports. Да, SpongeBob гледа някаква анемония. Уж всичко е наред, но защо се стряска така, когато влиза Гари и защо засрамено сменя канала с американски футбол? Очевидно създателите на сериала са направили аналогия между анемонията и каналите за възрастни. Както знаете, не използваме думата спа заради YouTube. Е, Сега можете да чуете просто пак. Между другото, забравих да ви кажа, за това ще го сложа на тъмнейла. Това видео е забранено, поне за мене, за лица под 13 години. Затова, ако сте под 13, те не посмеете да гледате. Сега обаче да се насочваме към Васко, тъй като просто тук сега не искам някакви проблеми, просто правя видеото, защото това ми направи впечатление и не искам просто сега тук някакво. Аз съм нарушил правилата, аз ще правя. Добре, нарушавайте ги, но имам предвид в такива IDBG, които не използват нали, думите, когато нали, плюс това за да показват, че не трябва това да се гледа. И ето тук. Сега ще пусна шегичката. Така, и преди да започнем, само се надявам такова. Просто хората да не го баннат. И, но май, това ще стане, не знам, ще видим какво ще стане. Аре, сега, вижте. В нея тя е една класическа шега, която съм е включил в други мои класации с мръсни шеги. Тук SpongeBob просто си гледа порното, морското си порно и неговият домашен любимец, който явно има достатъчно IQ, че да разбере, че това аджеба е порно, прекъсва своя собственик в неговият спокоен и наслаждаващ се момент. Това е все едно, брат, че докато ти си гледаш хубавото порно по готиното тук порнхъб, че си пуснал, влиза майка ти от другата стая, ти трябва да прибереш патлака бързо, трябва да пуснеш нещо друго за някакви отрицателни секунди. Да, сещате се как е. Предполагам, при всеки тинейджър се е случило поне веднъж. Да, и аз това предполагам, въпреки че при мен не се е случвало, тъй като, нали, не правят такива работи и не мисля, че ще правят така де. Разбирате просто, че някои не са хора, така да наречем, детствени и аз не съм от тях. Като цяло не съм такъв. Не знам за вас. И пак ви напомням, ако сте под 13 да гледате това видео, не гледате от мен да нарушавате правилата, защото просто е лошо, като си има предвид, че аз нарушавам правилата поради причината, че аз тия шеги в клипа ги знаех още от малък.
Така че просто за това съм ги нарушил аз. Но вие не го правите. Така. Ами просто сега ще приключвам видеото, обаче преди това трябва да ви кажа нещо като цяло за IDBG и за Васко. Те не използват думите, защото YouTube ще бадне видеото, а пък на Васко използват тия думи колкото си поиска и не му банват видеята. Значи, възрастни да говорят тия думи в YouTube не може, но тинейджър да се гаври с тия думи по YouTube може. Е, какво е това? Ами, не знам, и аз съм някакви хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, за дойдете с хабаката. И се надявам това видео да не бъде банато, защото според мен ще получи забавно. Особено просто като цяло всичко. И да, пак казвам, че просто явно, че възрастни да казват тия думи в YouTube не може, но тинейджър да се гаври с тия думи в YouTube ще може. Гледайте! Ами окей, аре, чао!